Брат, ке само. Занко, не може да се води. Да бере малини. Чай да снимам така после. То като хотел 3 звезди е чек. 2,5, аре да не. 3 звезди, виж, има праскачка, врата и прозорец. Кота е бе? Какво е, бе? Праскачка, врата и прозорец. Само дивана в стария не съм го донесла. Ба, много як клип прави това, брат. Борко чеши коня. Ще правя документален филм за нашето село. За нашите коне в села ли? И вода ли имаш тук, бе? Брат, дай да пи малко, ама тя пак шмяна ли ние, нали? Шмяна ли, брат? То снима ли още или не? Той постоянно цял живот снима, ама водата чешмяна ли? Дай му да пи от праскачката, си едно от каната, бе. Ма или не снимаеш? Значи не е чешмяна е, брат, то скраде. Спри клипа. Занко, дай му да пи от праскачката, де че пи от Маркуча. Водомер няма, хваляме го в стъпка. Но там житото ли? Само един ток трябваше. Ще му направим операция капка. Не знам, брат, ама рязко смърди тук много лошо, не съм луд. Виж то с модерна праскачка има. Дед зомби, брат. Не да, Не снимаш, Долни хора ще излезете. Брат, продавам пайнер. Някой ни щели. Какво продаваш? Пайнер. Луната е там, бе. Луната спи. Занко, гледа ли клипа с щилката? Да, гледам, бе. И Гошко да ми каже, чесва си веждите, защото ще му го вчеша в газа. Тъй ще му го вчеша. Кой Гошо? Кой Гошо? Баджо ли? Дребния. Баджо. Ти още ли ще пръскаже? Не. Чесва си кава веждите. Му вчеше един баб газа на фраз, как че му се види. Брега Търнокопа. Това е плантацията на Занко. Има малини, в този сред е клатил. В този е клатил. В този е клатил, този дето ходи по него. Брат, тук ще има цяла турбо, ама не се. Боре, направи са на агроном нещо. Тук не си пръскал, нали? Не бе, не съм. Да не обърна очите, брат. Само там парите два рида. Занко, какво беше? Тук пръскал си? Не, днеска не съм. Ти пръскачката прибираш ли? Я си я прекрасничка.